Сделката за Горубсо Мадан е приключила. Това съобщи в гореща точка по TV7 тази сутрин министърът на икономиката, енергетиката и туризма Делян Добрев. Това дава надежди на работниците от оловно-цинковия комбинат в Кърджали, че ще получат най-накрая заплатите си, защото по-рано собственикът обеща да се разплати с тях, след като получи парите от предприятието си в Мадан. Репортерът Ивелина Николова следи проблема от началото му. Сега тя наживо се включва от Кърджали, за да научим как миньорите приемат тази новина. Добър ден, Ива! Добър ден, Жоро. Напрежението тук не спира да расте, въпреки новината, която обяви министър Добрев. Днес беше 29-ти ден от началото на протестните действия на оловно-цинковия комбинат. Пътят отново беше блокиран за 1 час между 9:30 и 10:30. Всички хора тук, които виждате около мен, вече не издържат, казано на друг език. Имате ли нещо пари по сметките? Никакви пари няма. Няма пари по сметките. Главният юрист на завода каза преди малко, че парите тръгнали от София, обаче стигнали до кривата круша на село Гугутка. Тоест няма нищо? Няма нищо. Нямаме пари още. Сега да ни кажете как си обяснявате тази липса на информация от страна на ръководство. Никой не дойде тук в продължение на 4 дни, а и преди това знаем, че е било така. Ами така е било винаги и преди било така. Почти никой не е имало информация добра. А в момента това, което се говори, може да се сравни с клюката, тъй като не всички знаем, че такива едни големи неща, които се правят между двама големи работодатели, са един вид преструктуриране на финансови средства. Това означава, че кешови пари почти никъде не играят. Това значи, че ние тук сме 50 на 50. Или вземем пари, или изобщо няма. Банката може да даде 1 лев. Ако нямам пари по сметките, от днес нататък на къде? Ние утре сме пак на протест и си продължаваме, докато не видим пари в картите. Какво искате да кажете на господин Захариев и какви са вашите искания? Първо искам да кажа от името на абсолютно всички работещи в комбината, че ние кърджалийци сме горда нация и не обичаме да ни поставят на колене. Стига вече, господин Захариев. Наистина, когато кораба почне да потъва, мишоците първи напускат кораба, но ние искаме да работим. Обаче никой не желае да работи, когато вие сте изпълнителен менеджер на това предприятие. Без ваше присъствие. Ето виждате какви са исканията на хората. Те не желаят собственика Захариев тук и ще протестират, докато не видят пари в личните си сметки. Благодаря Ивелина Николова наживо от Кърджали за протестите в оловно-цинковия комплекс там.